Здравей, приятелю! Днес съм ти подготвила нещо интересно, свързано отново с храненето. Искам да ти разкажа за това колко е важно как стартираме деня си, а именно каква е нашата закуска. Скоро бях на едно обучение, в което разказаха за това какво трябва да ядем на празен стомах, какво е хубаво да ядем на празен стомах и какво не. Затова искам да споделя с теб и се надявам да ти бъде от полза. На гладно, на празен стомах сутрин като станем, не е хубаво да ядем. Повтарям, не е хубаво да се консумират круасани, сладки неща, йогурт, круши, домати, краставици или така наречените green vegetables също, банан, spicy foods, такива много увкусени, спайси, като подправени храни, също така газирани напитки и портокалов сок. Тук малко ми се биеха представите, нали, какво лошо има в един портокалов сок или пък в зеленчуци, примерно една салата за закуска и така нататък, но повярвай ми, има научни обоснования и те са свързани с това как работи нашето тяло, нашата храносмилателна система. Тези храни не са окей за консумация сутрин на празен стомах. Това, което препоръчват специалистите, е пълнозърнен хляб, мед, яйца, диня, царевична или овесена каша, елда може също, овес, пшенични кълнове, ядки или боровинки. Или боровинки. В един хранителен режим, който ми бяха изготвили в фитнеса, който посещавам, се включваше една кофичка кисело мляко с някакъв горски плод. Беше задължително да е горски плод, тъй като той има специфичен състав, който така в комбинация с киселото мляко и с овесените ядки, този троен микс, се разбива на пасатора. И буквално се пие като шейк, дава адски много енергия и сутрин е едно от най-подходящите неща за закуска. Това ми беше от режима от фитнеса, дори не знаех тогава защо е точно така. Сега вече, когато чета и съм запозната с типовете храни и коя храна какво съдържа, ми е доста по-лесно да правя изборите си, какво да хапвам. Също това, което е важно според мен да кажа, е, че нагладно сутрин, тези зърнени храни, тъй като по-голяма част от нещата, които казах, бяха зърнени, като пълнозърнен хляб, царевична овесена каша, елда, овес, кълнове и така нататък. Те съдържат много, те са богати на скорбяла, това е сложен въглехидрат, като също така има и протеин. Яйцата също, нали, протеин, меда, боровинките, суровите ядки. Това са неща, които са подходящи за закуска и които моят съвет е също да не консумираме заедно. Например, не слагайте в овесните си ядки, например, сушени плодове или пък сурови ядки, както са повечето миксове в магазина. Мисля, че трябва да бъде разделно хранен, нали, ако сте овес с, да кажем, прясно или кисело мляко, нека да е чисто, да не е тези несквик и подобни миксове, които гъмжат от всякакви захарни неща вътре. Това е от мен за сега. Приятно закусване и наистина имайте предвид, че първото хранене наистина и не случайно го наричат най-важното за деня, защото понякога само с него, заредени с енергия и с достатъчно стойност в храната, може да изкараме дори и целият ден. Така че, чао от мен за сега. Лайк, ако харесахте клипа, и един subscribe, ако искате още повече видеа. Успех!